Не. Нали, слава на Бога, много се радвам да ви видя. Ще се опитам набързо да ви разкажа какво се случи с мене по време на раждането. Трябваше да рода на 10 април, обаче се случи така, че родих по-рано. На 6 вечерта имах огромни болки, силни. Получих и обилно кръвотечение, тръгнахме бързо към болницата и там докторката каза, че трябва вече да рода по-рано в случая. Обаче изгубих много кръв. Много, казвам ви, беше нещо страшно. Бебето се нагълта с кръв, задушаваше се, не можеше да диша. Сложиха ми пълна опойка, за да действат по-бързо. Бебето беше в ковиоз в продължение на 2 или 3 дни, не си спомням. Но да ви кажа, аз, като бях в опойка, нямаше как да разбера, че бебето е в ковиоз. И сутринта, като вече се съвземах от опойката, имах видение, че бебето е в ковиоз. Бог ми каза, че е в ковиоз. Предупреди ме, за да не се шокирам, сигурно, не знам. И само се събуждам. Сестра ми и мъжа ми бяха при мене в стаята. И им казвам, защо бебето е в ковиоз? И те седат и ме гледат и не знаят какво да ми кажат. И само викат, ама откъде знаеш? Викам, Бог ми каза. Но, слава на Бога, възстанови се бебето много бързо. В ковиоза идваха всеки ден да ми съобщават как е. Казваха, че се развива много добре. Иначе имаше сърдечна недостатъчност. Казаха, абсолютно цялата болница се изреди при мене в стаята да ме пита как съм, как е бебето. И всички ми казаха, че имаше опасност за живота и за двамата. Казаха, че аз мога да си замина от загуба на кръв, а детето от задушаване. Беше много страшно, но Бог е в контрол винаги. Аз, да ви кажа, през цялото време имах такъв мир. Вече като се съвзех и санитарката дойде при мен и ми вика, ама момиче, вика, ти беше много спокойна. Вика, дали в цялата тая суматоха, вика, ти беше толкова спокойна. И аз викам, вътрешно си казвам, само на Бога, Бог ме запази, защото наистина, ако бях се паникьосала, щеше да стане по-зле. Но преди да се случи това нещо, се помолихме и Бог ми каза, благословена си ти между майките и през каквото и да преминеш, аз ще бъда с тебе. И наистина Бог беше в контрол. Това беше велико. Ако аз не вярвах в Бог, ако през цялата бременност не се молихме, аз нямаше да седа тук на това място и да ви разказвам какво се е случило. Сина ми вече е на 6 месеца. След една седмица прави 7 даже. И слава на Бога за това нещо. Наистина това е велико чудо. Насърчавам ви. Не си мислете, че Бог не се грижи за вас. Той казва, че дори не задремва. Това е толкова велико, наистина. Когато изпадате в трудна ситуация, не си мислете, че Бог ви е оставил и ви е забравил. Не започвайте да казвате, Боже, къде си сега? Защо ме остави? Защо съм в тая трудна ситуация сам? Защо се боря сам? Но Бог ви носи на ръце в най-трудната ситуация. Наистина, не знам какво да ви кажа, много се вълнувам в момента. Забравих всички думи. Случиха се много неща, наистина благодаря на Бог, че винаги е с нас и ни пази, и ни закриля. Искам да ви кажа, че има повече от Бог. Не си мислете, че Бог е ограничен. Бог е неограничен. Неговите възможности са неограничени. Не трябва да ограничаваме Бог. Не трябва ние да ограничаваме силата на Бог. Бог стои и ви чака. Той не прави дори и крачка назад. Ние правиме 100 000 крачки назад от Него. Не дейте, приближавайте се все повече и повече и повече и повече. Казвам ви, огънят на Святия Дух, когато гори във вас, вие не можете да седите мирно. Вие искате да го раздавате, да го раздавате, да го раздавате. Но как трябва да запалиме огъня? С вода ли? Трябва да слагаме дърва в огъня. Кои са дървата на огъня? Вяра, молитва, дори пост може, дълго търпение, защото Бог ни учи на търпение, нали така? Когато искаме нещо, ако го получиме веднага, ще го оцениме ли? Знаете историята за
израелтяните въртяха се, роптаеха през цялото време, роптаеха и накрая какво? Не влезнаха в обещаната земя, нали така? И Бог ни откри, че обещаната земя е преобраз на небесното царство. И само който устои до край, той ще влезне там. Така че нека да бъдем от тия, които устояваме до край, за да наследим небесното царство. Нали така? Тук сме за кратко на тая земя. Ние изработваме спасението си на земята. Да, точно така. Изработваме спасението си на земята. Така че нека да се държим близо до Бог. Нека наистина, когато изпадаме в трудност, не веднага да роптаеме. Не губете благословението си, не губете радостта си. Бог е радост, Бог е любов. Бог иска да го обичаме, защото и Той ни обича. Нали така? Бог казва, че първо Той възлюби нас. Амин, слава на Бога. Бъдете благословени. Наистина не знам, много се вълнувам. Всичко си забравих. Следващия път повече.